Замислили ли сте се някога за онези, които не много преди нас са вървели по същите тези софийски улички? Те са същите онези, оставили своя отпечатък във времето и града ни, чрез човешките си съдби и творчеството си. Здравейте отново! Аз съм Виктор Топалов. Главният герой в днешния ни разказ е Иван Вазов, човекът оставил най-голяма следа в българската култура. След освобождението на практика не съществува в български книжовен език. Иван Вазов създава творбите си ден след ден, обединявайки български диалекти и чуждици, за да изгради езика на своето време, на който говорим и пишем и днес. Освен това, Вазов измисля и въвежда нови думи като изгрев и здрач, разкош и влак. Така той се превръща в патриарх на българската литература, а с творбите си и фрицар на българския дух, както го нарича професор Иван Шишманов. На 36 години Вазов заминава за Одеса като политически емигрант, където започва да пише романа си Подигото. 3 години по-късно, след завръщането си в България, издава части от него в сборника за народни умотворения, наука и книжнина. Заповядай. Чупев, ти за родния край да не си спрял да тъгуваш. Никога. И на тебе Сопот не ти излиза от главата, знам. Да не си прочел двата ми тома повести и разкази? Че нали аз ги издавам? Че ти четеш ли той ще издаваш? Стига игра. Подигото трябва да излезе от сборника за народни умотворения. И да го печатим в отделна книга. Първият роман. С илюстрации, с твой портрет, с всичко, както трябва. Добре. Добре, обаче илюстрациите не трябва да са от кой да е. Мърквичка. Антон Митов, Елвар Бауер. Скъпо ще ти струва. С тебе е песен. Ти никога не ми извиваш ръцете за хонорара ти. Дай да видим сега. За илюстрациите първоначално са фотографирани актьорите от театър Сълза и смях в определени възстановки спрямо сюжета, след което художниците Пиотровски, Обербауер, Митов и Мърквичка рисуват персонажите по снимките. По настояване на Вазов, образът на Бойчо Огнянов е нарисуван по портрета на малкия му брат Михаил, убит 24-годишен на 9 август 1886 година при преврата срещу княз Александър I Батенберг. През 1894 година романът е издаден за пръв път на български език от Тодор Чипев, с 24 илюстрации и с портрет на 44-годишния Вазов. Малцина знаят, че само няколко месеца по-рано творбата излиза на английски език от лондонското издателство Хайнеман като част от поредица за международна литература. Днес първият български роман е преведен на 65 езика. През декември 1911 година, след като шведския литературовед Алфред Йенсен превежда Подигото на родния си език, предлага Иван Вазов за носител на Нобелова награда за литература. Иван Вазов е роден на 9 юли 1850 година в град Сопот. Баща му е заможен търговец с тежък характер, а майка му Съба, която е почти без образование, е най-будната и просветена жена в града. Благодарение на нея, в къщата на Вазови има истинска домашна библиотека, включваща основното от излезлите заглавия на български преди освобождението.
След дългогодишно странстване през живота си, от Калофер и Пловдив още като ученик, после Брила и Букурещ в Румъния, след това Берковица и отново в Пловдив, където полага основите на българската следосвобожденска литература в почти всички литературни жанрове, вече 39 годишен, Иван Вазов и семейството му се установяват в София. 6 години от живота си в столицата, Вазов и майка му прекарват в различни квартири, една от които се е намирала тук, на улица Солунска. Като виден общественик, Вазов се е нуждаел от съпруга. Така 40-годишният творец се запознава с Атина Болярска. Тя е потомка на стар русенски род и възпитаничка на лицей в Киев. Срещата е добре организирана, но за беда довежда до нещастен брак, който е сключен на 4 ноември 1890 година. Съвместният живот на Иван и Атина продължава година и 3 месеца, но до края на живота си Вазов остава по документи съпруг на Атина, защото тя е сродница на митрополит Григорий, който не им разрешава да се разведат. Съба Вазова, уморена да се мести под наем от къща на къща, пише на сина си Георги в Русия, който откликва на молбата и изпраща 10 000 лева. С тази сума и с ипотечен заем от 15 000 лева, Иван Вазов си построява дом, когато е на 45 годишна възраст. В тази къща поетът живее и твори до края на живота си. След смъртта му сградата е превърната в първия литературен музей в България, а в началото нейн уредник е Елин Пелин. Ще закъснеш, сине. Пак си писал по нощите. Да, сега трябваше да... Очаквате в Народното събрание. На 24 септември 1895 година в Народното събрание се провежда тържество в чест на 25-та годишнина от писателската дейност на Иван Вазов. Поетът е удостоен с почести и ръкопляскания, иначе отредени само за княз Фердинанд. Такова отбелязване по-приляга на Петко Славейков. Той по-заслужава. Отново пристигна съдебен иск, Иване, за къщата. Ще се справим. Нали то е да сме свободни? Да живеем заем и свобода ли? А как да бъда певецът на България, ако мислиш само за хляба? Излизам. Даже големи народни тържества не отклоняват Вазов от ежедневния му график. Всяка сутрин, дори да е писал до късно през нощта, прекарва около час тук, в тогавашното кафене България, в близост до двореца. Вазов пие шумно кафето си по-турски, с френския вестник Тан в ръка. Поетът стои сам, не обича да сяда при познати, а и никой не сяда при него, за да не го безпокои. Поетът прекарва дълги часове в разходки из градската и Борисовата градина, Лозенец и Княжево. Време, което отделя за себе си и мислите си. След неизменната си сутрешна разходка, Вазов продължава деня си с обяд със семейството си у дома или с най-близкия си приятел и свой биограф, професор Иван Шишманов. Двамата се срещат ежедневно. В последните години на поета най-вече в Юнион клуб, който се намира от тук, срещу дома на Вазов и е разрушен от бомбардировките над София. Рицарят на българския език и дух изцяло отдаден на мисията си на писател, но също има своя мимолетен крах като творец. След острата критика по повод на Нова земя, Вазов е склонен за пръв път в живота си да се откаже да бъде писател. Понеже той самият намира този свой роман за по-стойностен и естетически издържан от предходния – Подигото.
След продължителен престой в искърското дефиле, унинието му отминава и той отново се отдава на мисията си. Дивни простори, шир, безконечност, блясък, кръгозори, хаос и вечност, сили гигантски и страховити, ум великански, смайват очите, имен огромна смут и тревога. В тоя миг, помня, аз видях Бога. Малко преди смъртта си, поетът ще каже за Витоша. Виж, моята любовница, колко е красива. Тези думи са изречени пред, може би, единствената жена, в която Иван Вазов е истински влюбен – Евгения Марс. Вазов и Евгения се запознават през 1905 година в двора на хотел България в Горна Баня, когато той е на 55 години, а тя на 28, съпруга на заболекаря доктор Михаил Елмазов и майка на двама сина. Вазов става редовен посетител в литературния салон на Евгения Марс, тук в дома и на улица Бачо Кюро номер 39. В резултат на тяхната духовна връзка той посвещава 70 стихотворения и изпраща 106 писма, 40 картички и 20 свои фотопортрета с автограф. Пак си бил при твоята женичка. Ти не разбираш. Не разбираш. Животът ми е в нейните ръце. Аз друго същество нямам на този свят. Имаш мен. Ще я поканиш ли да влезе? Женичка. Тези страници са страници, откъснати от сърцето ми. Този Шишманов, о! Направи ми най-голямото зло. Юбилей. Юбилей, това значи край. Край на дейността, край на живота. През 1920 година Вазов нееднократно се опитва да откаже проекта за грандиозния си двоен юбилей, посветен на 50 годишнината от творческата му дейност и 70 годишнината от рождението му. Благодаря, Ваше Величество. Благодаря.
Но в крайна сметка Вазов приема ролята си на живо упование за унилите българи в тежкия период след войните и Ньойския договор от 1919 година. Цар Борис III издава указ номер 73 и решение на Народното събрание за провъзгласяването на Иван Вазов за народен поет на България, заедно с придобиването на впечатляващо парично народно дарение от 100 000 лева, както и освобождаването от данъци на имуществото му. Вазов получава и най-високия национален орден – Свети Свети Кирил и Методий, с лента и звезда, който се връчва само на короновани особи, като лично цар Борис III го отнася в дома му. Софийските тържества се провеждат още в сградата на Народния театър, пред дома на поета и в ресторанта на хотел Юнион Палас, където е организирана официална вечеря. Майката на Вазов, Съба, умира на 6 ноември 1912 година в София. Това е единственият път, в който Вазов се разплаква публично. След нейната кончина, той остава да живее със сестра си Въла и племеницата си Съпка. Ти ме роди, но ти ми даде и светлото, що в теб блещеше. Ти и човека в мен създаде. Ти два пъти ми майка беше. Прекалиха. Е било лоша поличба да видиш паметника си приживе. Да. Зеленият фасул не е празник, ами сухият. Бачо, ти тези пари, които ми даде, за шивач ли по-напред или за вкъщи? Не грижи се, не грижи се, ще ти дам още. Само не дай да плачеш. Че аз се смея, не плача. Бачо, тичи бързо до доктор. Бачо. Бачо. За 71 години бащата на съвременния български език ни остави цяла армия наследници във всички литературни жанрове. Благодарим ти, рицаро, на думите, че ни завеща радостта и гордостта да се наричаме българи. От 1895 година по-честит от скитника евреин. Аз видях края на моите странствания. Познах вече мирен живот в София. Но пак не пътасах. Творческият демон постоянно ми нашепваше работи. И аз работих и изливах съдържанието на моята душа в песен. Дадох всичко добро, каквото можах да дам на отечеството. Малко бе, но толкова имах.